Днеска играем на Рей сървър в сървъра на Пикачу 15. И с колко бок? На мен ми пише ми Connection time out. Венци, ти влезна ли, бе? Ми нещо ми да, времето ми нещо свършило. Чай, сега ще го изтапна. Мен ми пише Connection time out. И на мен. Ми аз играя като много добре. На кое място съм на 7. Заради тия двамата, не щях съм на първо. Мен си колко пъти да натискам рефреш? Да знам, не дей, че то пък... Не дей, Ево. че имаш много мощен компютър и ще взем да стане нещо. Та ще прави поредица на GTI 5 мултиплеер, ама докато ни взема нови компютър. Да не се зала да набацаш. Влезнахте ли, бе? Аз сега ще го такова. Чай, аз загубих сървър адрес. Чай, аз го помня наизуст. Той аз го запомних наизуст вече от вас. 46 точка. 6 пъти го повтарям вече и не съм да го пипнеш, го знам. Два пъти По да скайп да просто... ти го изпратя, не мога да го запишеш. Добре. Ето неговата майка. Де са хили, защото е така. Гледай го, сега къде ми го изпрати да еба и сървърчето да еба? Тихо е, тук това се качва в интернет, де псувай. Трябва му търсят крилива сървър сега. Абе, Пикачу ги прави яки сървъри, ако ми се обясняваш. Къде е то Пикачу? В началото ли е? Къде е го? Абе не бе, той е админа тука, Пикачу 15. Ама как се казва сървъра? Ами не знам, забравих, само цъкнах по грешка и... Аз щях да слизам в нашия тулбал, обаче случайно цъкнах на тоя. Мама му става, Ага, бе. тук е. Time's up, pal. То била простотия. Значи трябваха ми още 6 чекпоинта да стигна до финала. И сега трябва му търся зад... 3. Хубаво. Добре, тук са 20 чек. И... Да. Ой, де, кога ме изпревараха те, бе? Аре, бе, нали имам нитруш? Добре, 4-то място, 6-то. Мама му стана, бе! Кой е това? Дебално сървър, че не си ми го дал. Ко съм че го дал, едно IP не мой напишеш. Тъпото време ми свършило. Да го ебе в майката. Абе, стига си писвала, бе. Като свърши времето, копа. Ще си купим ново време, ако ме разбираш. Коста, той бъгна тука. Бъгна, то сървър е бъган. О, добре, 3-то място. Къде се забих тука? Не. Това самия сървър бъган, бе, човек. Гледай къде се забих. Вече ти... Wasted. Не мога влез, защото е... И този удар беше смъртоносен. Майка му, не дей се върти, бе. Не Това е дей се най-шипания върти, бе. сървър, който съм чул на света. Тъпа може да напълниш гащите да играеш вътре. И... топа бива толкова да съм добър, ама не бива. Ами не бива, знам. Така. Айде да прави в нашия сървър, който тук няма 5 часа в чекпоинтите му взад. Да влезе в нашия сървър. Играйте. Диктувай тайти. Айде бе, типа не мога да го запомниш един път. Цяко за кукото. 46 точка. Ама то се записва, добавяш го във фейвъри. 85 точка, 190 точка. Ко за хиляди, бе? То не е направо за хиляди. 85 точка. Да, Чакай. 190 46 точка. точка. 190, чак сега. Почти от начало. Диктуй. И още ми трябват много чекпоинти, ама май няма да успееш, защото той е финишира. Мамка му. И фръкнах от пистата. Ко става тук? Супер! 46 точка. Чакай сега, не, върни назад. Изтри всичко тук, което написа. Няма. Без мътаса. И Няма. там. Двоеточието и двете черти. Давай то път, къде ще ме спа. Няма венци пък. Кала, диктувай. 85 Time's точка. up, pal. 46 И точка. добре, хора, играя последния мап и спирам клипа. Защото те провалят всички клипове.
Той сервер, между другото, е български. Колко пари клива в нашия сервер, няма в този Кирилив сервер. Бага тук е. Как се казва сървъра? Кой? На Пикачу. Този Пикачу как се казва? На Пикачу Мустафата с картофа. Как се казва? Пикачу Гъс. вън. Каза гъс. Дай адреса. Колко ти Ей. ми дай гриф лайфи, бе. Бага тук е. Тя не може ми каже. Аз на Изус го запомних от вас и ми викаш грешно, IP съм. Знаеш ти от това за На Изус Изус. го знам, бага бе. Какво ли го описвам Изус? Какво? Не ще бе, как ни му пуска неговата тъпа. Бас сега си псува, ти казвам. Абе ти не знаеш IP-то, казваш го грешно и мамиш Това хората. го казвам грешно, ти изпратя снимка, ако е време, защото ще чупя. Ай, спрати. Ай, бага. Не, прати. Диктувай. Твой кучи, 40. Разлай. Колко? Да, Разлайх ми кучето на бай Крисио. ами като ме видях такъв умствен... Да, бе, си като видя с какъв умствен кацапитец си, направо. Разколва се. Лайлите на главичката. Разгон се. И колко? И пияницата само се сети на стол, като го замени. Кой бе? Пияницата. Как това и кучето само една стъклена бутилка в главата му. Ала, диктувай 46 точка. Ами диктувай бе. 46.20.1.140.108. Да бе, много професионално диктуване. Не ще ме мамка му ще ева. Едно точка. Не, 46.20.1.140. Двоеточие 11008. И остават ми само 10 чекпоинта, 9. Ама Стой ни ти направиш на едно е. бага това. Пойнт. 5 пари са. Май няма ми стигне времето да го мина. И така. Колко ти си ми дал грешно IP, бе. Ако съм ти го дал грешно, не може да пишеш. Грешно Тук си 5 пари додай. струва, бе. Бага от тук е. Чук много го този дан. Бага от тук е. Добре, го трябва ми знаеш. само 3, трябва ми 3, трябва ми 2, трябва ми само 1. Time's up. Нека. Ай, млъкни да не те щупя. Колко? Какви IP си ми дал и тук да не си ми дал Ти па се научи да пишеш IP, бе. на проституция. На сервер, който се И измъчва. това беше хора от мен, где ти ги крисал брат ми. Не може да напишат едно IP. И ми вика, че аз съм виновен. В клипа ще видиш тъпото IP и ще видиш, че съм ги го дал същото. Ти не можеш да го напишеш. Ще дам линк към клипа. Айде, ма майка му ева. Накрая ще има да плувам, сега ще има блокнат в YouTube. Где спея, палячува. Дано, ама надали. И хора, ако спе извъж клипа внезапно, програмата ми е бъгната, тъй че е възможно. Добре, какво трябва да правим? Тук не ми е ясно. Това е тук бял човек, бе. Дърпай, бе. Добре сме си бивата. Ей, в нашия сървър. Мяре? Кажи IP. Оле, ма това са чу... Колко почва IP-то с 4-6? 85 точка. Ко? Съвсем до магазина за малко идвам. Скочим се чупи, тъй Сървър адрес 85.100. какъв беше този самолет, бе? Колко? Каже. Отивам до магазина с малко идвам, аре. Само ще ви заглаша. Кала, дай ми сървър Ама аз адрес. не играя в него, аз не... И това беше хора от мен. Другия път няма да играя с тия палячовци, дет не може да напишете едно IP. Палячото си ти тука! Палячо! Бага, върви си ривки, нефа. И добре, али, сгоре-долу запомня едно IP, му е бъгнато там, ама венци. Ко да го... Ай, мощния компютър! Ами... Какво ми е бъгнато, кажи IP-то. Чао от мен!